Здравейте всички, аз се казвам Джак Килър и днес ще ви покажа един много интересен вебсайт. Нарича се Take Me to a Useless Website. Това е сайт, който ти пуска други сайтове, които са странни или просто нямат смисъл. Просто първият сайт, който ще е, те са рандом, не знам какво ще ми се падне, е този. Стига. За такива вебсайтове говоря. Какво е това? Тоест, че каквато и парода напишем, той ще ни обижда или нещо от този сорт. Honest в кавички. Добре, да напишеме Джаки Килър. Тази парола има нужда от повече емотикони. Аз не съм слагал емотикони, what the fuck, добре. Да, ще напиша what the fuck. What the fuck. Защо? Пак ли? Добре. Какво да напиша? Какво да напиша? Добре, ще напиша какво да напиша. Какво да напиша? Тази парола беше... Не. Мах се от тук. Той ме обиди. Какво е това? Това е... Какви са тези неща? Мислите си, че това е обикновен курсор. Но това всъщност е най-голямото ви... Така, мога ли да ги изравня? Мога. Ха! Нещо от сорта на това. Добре, следващият вебсайт. Без коментар. И това е... Buonavera la site della puta madre. Добре, какво се прави тук? Както и да е. О, този звук, махай се, Бис. Защо това реве? Чек сега. What the fuck? Какво е това е? Ооо, той е толкова сладичко. Виж го. Това го знам. Ще се опитам да нарисувам патка от патки. Да! Пикасо! Добре. О, бега. Не. Това. Това гадно бе, това ме стресля. Ох. Can't not tweet this. Е този сайт. И... където идеш траквам, ще твитна това. Но не ме хванахте! Няма Twitter! Мога да го натисля. Подявалите, мога да го натисля. Това позволено ли е? Чакай само малко. Не, добре.
Не. Не. Every day I'm hustling, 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 hustling. Добре, стига. Букни. Борате. Така. И последният уебсайт за днес. За днес. Вау, браво! Браво! Шо е това? Толкова много топчета. Толкова много топчета. Добре, това беше за днес. Благодаря, че видяхте най-безумните сайтове в интернет с мен. Лайк, subscribe, bye. Bye.